Обяснявам. Това нещо дава 75% крит на всички уепъни. Този уепън бие демидж, когато се използва друг уепън. Това нещо има 91% шанс крит и като използваш друг амо айтем, използваш това. Това нещо има 106% шанс крит и като критнеш друг айтем, използвай това. А ето това е when you crit with an item, reload another item one ammo. И when you use an ammo item, give it 5% crit chance for the fight. С други думи, това трябва да го дигна още 4% и Infinite Loop е консистентен, но нека ще опитам да го демонстрирам, да видим дали ще стане срещу този пич, защото все пак съм доста сквиши, за да го постигна това, но нека да видим. Йоп, проработи. Сега да видим дали ще вземем победи само до нататък. Go и да видим кой ще победи първи. Я да видим. Я, бейби! Oh my god. This more fun. We're out to dethrone a king, not to squabble with nobody. Bring her about! I've got another salvo in me. Bravery without strength. Ha ha!